Асоциация Българика със съдействието на Община Варна организира Международен панаир на занаятите и изкуствата Българика от 1 до 21 август. Морска градина, Варна. Здравейте, приятели на Международния панаир на занаятите и изкуствата Българика. Знаете, че той се провежда всяка година от 1 до 21 август в Морската градина на Варна. В програмата на панаира има представени на много автори, но нещо много специално, това са такачите, които на панаира са вече толкова десетилетия. Там е изграден една много специална група от майстори, като Варненската школа за такачество е вече известна в цялата страна. Нейният доен Веселин Фишчиев е обучил много майсторки, между които и Милена Кючукова и Галя Николова. Те вече са утвърдени, известни имена. Сега ще имат обаче една малко по-различна задача. Целта е в момента да ви представят как се започва този занаят, така че всеки от вас, който би искал да опита, да добие смелост, за да може тази красота да стане част от живота му. Заповядайте, момичета, вече думата е ваша. Благодарим. Здравейте, аз съм Милена Кичукова и аз съм Галя. Да. Сега ще ви обясним от самото начало как започва процеса на такани. Първо, ние сме съкратили малко цикъла, защото преждата е получаваме готова, закупена, бойдисана, изпредена. И оттам насетне избираме си цветовете спрямо нашите виждания или спрямо желанието на съответния клиент. Това се казва въртяшка. Тя може да бъде в различни видове, по цялата държава, по цялата ни страна има в най-различни конфигурации. Това е гранка. Гранката е завързани са двата края на преждата. Поставя се на въртяшката. Ето така. Просто трябва да се внимава да не се оплете, както направих аз в случая. Така. След което тези двата и края, които са завързани, се развързват. И единия край се остава свободно, другия край започва да се навива на шпула. Това е шпулата. Значи, да. В процеса на работа се наложи, понеже всичко е, занаята е стар и съответно няма машинно производство на нищо, което е свързано с въртяшки, нито на шпули. И на нас се наложи да си приспособяваме много неща, за да можем да работим. Значи, с малко ще видите какво представлява нашия кръг. А това е нашата шпула, която е едни пръчки за парници. Сме си ги нарязали, а преди това се е правило от масури, от папур. Но ние сме се изхитрили. Да. И ето го нашия чакръг. Това е най-обикновен миксер, на който се нанизва шпулата. Това е дръжка на четка, която е с конусовидна форма, така че различните пръчки за парници са с различни дупки, за да може всяка шпула да пасне на дупката. Навиваме отначало малко от преждата и започва процеса на навиване. И ако е включен миксера в контакта, всичко ще е точно. Но всъщност това е единственото устройство на ток, което използваме. За нищо друго не ползваме електричество. Да. Значи наши колеги използват дрелки, вентилатори, всякакви такива неща. И ето сега започва да се навива шпулата.
общи линии, някой път преждата не е много хубаво на вида. Налага се да се спре, на ръка да се отпусне. Не е лесно, т.е. всичко, което правим, става бавно. Нали, това човек трябва да е подготвен за това, че всеки един процес в нашата работа става бавно, както в момента. Да. И горе-долу, нали, движим ръката по посока напред-назад, за да може да се разпредели равномерно конеца. Горе-долу се навива толкова високо на диаметър всъщност, колкото е височината на совалката. Идеята е да не се опира в конците. И сега това приключвам, нали, на витото. Изкарваме го. И го поставяме така в совалката. По този начин сме си подготвили преждата за проекта, който сме избрали. Проекта е това в случая, където сме си начертали раенцата и сме си написали цветовете. Така подготвените шпули трябва да са правилно изчислени, така че да стигне материала за проекта, който сме решили да тъчем. И всъщност... Значи предният продукт е свален от стана, понеже стана е бил стеснен, тъй като не е бил максимален, максималната ширина е използвана и сега е основан на ново, т.е. завързан, затегнат на ново. Това, което ние използваме, е хоризонтален стан. Има и вертикални станове, но ние работим на хоризонтален стан. На задното кросно трябва да е наснована основата, с която се тъче. Ето това. Насновава се машинно, ние снавем някъде около 100 метра и имаме много основа за тъкане. Тя се прекарва през, по определен начин през нищелките. По определена схема минават конците, така че да може след това да се получава определен вид тъкан. Минавайки през нищелките, основата се завързва на предното кросно, където вече се навива изтъканния продукт, изтъканата черга. Нищелките съответно са свързани с педали. Нашия стан е с 4 педала, те могат да бъдат 2, могат да бъдат 8, 16 и така нататък, вече за по-сложни тъкани. Нашия стан е с 4 педала, както казах. И при натискане на определени комбинации от педали, сега в случая натискам първи и втори едновременно и се повдигат едно конче нагоре, едно надолу. След това сменям кръка, съответно натискам трети и четвърти педал и кончетата, които са били горе, отиват отдолу, така се разменят кончетата и се кръстосват нишките на основата и нишките на вътъка. Така. Сега преждата, която навихме, трябва да имаме совалка, в която се поставя шпулата с преждата. И започваме да тъчем. Както казах, с левия крак натискам двата педала. Отваря се едно пространство, което се нарича уста или дзев. Дзев е името на нашата тъкачница, именно заради това разстояние, което се получава там. Това е пространството. Нали, защо така казва дзев? Да. Не е приумица, това е архаично име. То е преминало после в зев, дато е отпаднало. И накрая в цев, произхода на цевта, това значи отвор. Така, значи с левия крак през устата, която се получи, прекарах вътъка с совалката с вътъка, смених краката и връщам обратно совалката. Отначало се тече по-бавно, защото трябва да се изравни. Нали, сега тя в момента
това, което в момента тя тече, може би някъде около 3-4 см ще се разтъкат, защото то е за изравняване. Така, оставя се, след като се прекара вътъка, се оставя една хлъбавина тук. Обикновено всеки, който гледа за пръв път, се чуди за какво е това. Тя е, за да се, понеже единия конец, вонения конец върви вълнообразно, за да се получи дебелината на чергата, която макар че 3-4 мм, все пак си оказва влияние. Затова оставяме така хлъбавина, сменяме кръка и набиваме с бърдото. Това се казва бърдо, в което гъстотата на бърдото определя дебелината на тъканта, която се тъче. Колкото е по-гъсто бърдото, толкова по тънък става изтъкания плат. В случая нашето бърдо е такова, че да може да тъчем постелки за под тъкани, да, черки. По-дебелички. Да. И ние за това използваме вълната като материал за тъкане, защото качествата на вълната са безспорно много, много добри и изделията, които, нали, чергите, които се тъкат, могат да служат със стотици, без да преувеличавам, години. Без да се скъсат. Всеки в дома си има някоя черга от баба, останала от прабаба, знаете, тя е била ползвана и все още съществува. Вълната служи и за изолатор. Така. Друго необходимо пособие е тази ножичка, която ние казваме клъцка. Нали, с нея срязваме. Просто сега съм решила да сменям конеца, цвета. Затова срязвам крайчето на няколко сантиметра. Подпъхвам го в между конците на основата. Сменям вътъка. Избирам си друг цвят според схемата, която съм си начертала. И продължаваме с другия цвят. Така стават раета. Това е най-основната техника на тъкане, която се нарича лито. Литото присъства във всички видове техники. Вече като комбинация. Техниките, основните техники са 4. Лито, плитка, отбиране и килимена техника. На хоризонталният стан може да се тъче килимена техника. Даже става по-лесно, отколкото на вертикалния, защото в вертикалния стан имат едни гребенчета, с които трябва да се набива. Докато в хоризонталния стан ние ползваме бърдото. Единственият проблем при хоризонталния стан, че не можеш да сложиш рисунката отдолу и да тъчеш върху нея, а трябва да си я нарисуваш на квадратчета, да си изчислиш и така да се получи фигурата, която искаш. Да, това е другото нещо съвременно, което използваме. Програми на компютъра, с помощта на които могат да се чертаят моделите, когато са има по-сложни фигури за тъкане. На пръв поглед може би изглежда лесно. Това действително е така. Ето, натискам педалите и мятам совалката. Действително е бавно, защото 8 реда отиване и връщане изтъкават около 1 см. И така, нали, на час могат да се изтъкат около 10-15 см най-много, и то при положение, че се тъче на тази техника лито. Ето тук може да покажем някои от различните техники, които, нали, сме такали. Това е килимената техника.
Тя се тъче с гранки. Вече тук се правят фигурите от най-различни фигури. Може да са български, традиционни, като това в случая е канатица. Това е сплитковата техника. Тя се тъче с две сувалки, тази в случая е с три. Тук правим дизайнерски черги, които в тази черга, тя е основата и е лито, а отделно сме изплели едни плетеници, които са зашити върху самата черга, за да придобие някакъв ефект. Да, както и към възглавничките. Ето това следващото е лито, следващото е сплитка. Там имаме едно пано, което основата е изтъкана. А пък отгоре с жива вълна и с помощта на игла, това се казва плъскане, вече е направена картина. Също това нещо може да се изтъче. И там... В общи линии това е нашата дейност. В общи линии, ако някой притежава стан, защото това е най-важното, естествено, няма никакъв проблем, няма нищо страшно да се пробва да тъче. Ние можем да съдействаме. Международен панаир на занаятите и изкуствата Булгарика. От 1 до 21 август. Морска градина, Варна.